Днес ще ви разкажа защо е много важно да имаме растения точно на входа, когато си влезем в къщи. Освен, че гостите ще го видят, освен, че ще направи добро впечатление, което всички знаем, това е най-важното, а пък и ще ни донесе на нас самите уют. В началото е много важно, когато избираме растения, на първо място, да знаем какво искаме да полагаме като грижа за нашите растения. Тоест, искаме да бъдат по-трудни или директно отиваме към графата на тези растения, които се отглеждат много лесно. Да кажем, аз в момента съм избрала такива, които са среден клас. Второто нещо, за което трябва много да внимаваме, е светлината. Имаме ли достатъчно светлина, естествена ли е, пряка ли е, не е ли пряка, защото също е много важно за растенията. И разбира се, големината ще ни позволи ли пространството да имаме голямо или пък ще ни позволи да имаме малко растение, но дори да изберете малкото растение, не се притеснявайте, защото то пак ще донесе топлина, уют, зеленина и спокойствие. Първата аранжировка, която съм подготвила, е от един малък ананас. Това е абсолютно истински ананас, като тези, които ние си купуваме от магазините, но за жалост у дома той не може да достигне тази сладост и големина, за да може да си го разрежем след някакво време и да го изядем. 2-3 години отнема на ананаса да стигне до пълната си зрялост, като стайно растение, и този прекрасен ананас го избрахме, за да стои ето тук на тази масичка, който пасва перфектно на всичките форми. Избрахме и сива кашпа, която разбира се да се комбинира с интериора, който имаме тук, а именно сивия футюел. Мисля, че наистина изглежда добре. Още повече ананаса се отглежда много лесно, листата му са твърди и месисти, което означава, че задържа вода в тях, т.е. не се нуждае от толкова често поливане. Не се нуждае и от пряка слънчева светлина, въпреки че тук е светло и ще си набавя това, което му е нужно. Така че поливаме го веднъж на 7-10 дена и това е грижата, която трябва да полагаме за него. Аз бих добавила още едно растение. Един ето такъв шарен кротон. Не само, че е много красив, ами ще добави малко цвят в така модерните изчистени домове, цветове и интериори. Много е важно растенията, които избираме, т.е. в ъгъла, в които ще стоят, особено ако са в комбинация, даже основно като са в комбинация, така да ги подбираме, да си пасват стилово, да си пасват и по отглеждане. Тъй като ако ананаса примерно се полива на 7 дена, а пък кротона трябва да го поливате на 2 седмици или на 20 дена, това ще ви пречи, вие ще забравяте все едното и няма да може да ги отглеждате еднакво.